Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играем FIFA 18 The Journey. Започваме с първата тренировка, която е центрирания... Оу! Добре. Това беше слабо. Сега на втора гледа виждам, че сам. О! Средата играем обаче. 2000 точки за момента. Изстрел с глава още 500, 2600. Тук е за време, така че... Сваля му я. То пък не ми дава. Добре. Средата. Перфектно центриране и следва гол. Добре, май го направихме за... Екселент, не знам. Това трябваше го вкарам. Така, отново ще игра в средата. Тос пък ще ми я вземе. Не дей бе, човек. Последно центриране. Мислих, че това влезе. Започваме центриранията, само чуваче с мишени. Бум. Първият изстрел го пропуснах, няма що. Да видим какво ще направим с втория. Вкарахме. Нещо не ми харесва точките, имаме малко опити. Центриране на втора града, изстрел с глава и не оцелихме вратата. Да видим сега след това центриране, изстрел с глава и... О май гад, какво направих току-що. Сега пък имам само един човек. Стрелям и... 5800 и имаме последен опит. Да видиме, ако вкарам, ще стане много яко. Я, бум, вкарах, не ми даде точки, обаче направихме 6000 за... Ей, страхотно. Сега пък кой звъни? Този късен час. Кой може да е? Сестра ми? Не. Майка ми? Какво правиш тук, бе? Тя не знае. Не, оставаше да и къс. Оу, и тя е знала. Ей, сестра ми е. Тая па. Бой! Кво сам мислиш, че ще съжалявам ли? Вземи една ваза и удри. Хайде! Мразя, когато и така седат без да говорят. Добре, говори по-тихо, ако можеш. Трябва да спечелим. Тия ли са най-добрите? Трябва да се стягам. Така, играем срещу Чикаго и както чухте, ако победим тях, значи ще успеем да
победим всички. Ще играем като тим, така че започваме. Сега опасност! Не! Не! Имат един единствен изстрел, поне който аз забелязах. И те ми вкараха, аз дори нямам изстрел. Леле, мале! Хайде, моето момче, стреляй! А! Не успях да вкарам. Те имат два изстрела и аз имам два изстрела. Нито аз имам точен, нито те имат точен. Пък те ме ворят с 1 на 0. Интересно, как става това? Не знам. Браво, браво, момчета, искам и аз така. Така, получавам наставления. Импреснал съм го. Трябва да вкарам един гол. О, боже, боже. Това възможно ли е? Ето го! Ето го! Алекшо прави разликата, само че в момента сме един на един. Ето как стигна до този гол. Малко финесче. Тук имах пространство и между двама човека успях да стрелям и да отбележа най-накрая колко скучен матч. Сега възможности и стрел! Това трябваше да бъде 2 на 1! Какво стана? Как свърши толкова бързо, бе? Мислих си, че ще има продължения, нали това е за някакви плейофи или... What? Добре, няма значение. Важното е, че изпълних две от задачите. За жалост не успях да спечеля матча, но все пак завършихме равни. Плюс, че доста добре импреснах боса. Естествено, оставаме неутрални. Диви, добре. Хайде, мерсаж, бай бай. Сега пак кой чука? Вече трябва да е сестрата, нали? Нали? Я да видим. Отваряме и... Халло! Как си знах? Ай, влизай. Look, I just wanted to give you these. Just in case you're not doing anything tomorrow night. Kind of a big deal, playing for the national team. It's just a friendly, but who knows if I play well, I could get called up for a competitive game. Didn't know you played. It's in the blood. И за трябва да избирам къде да ходя. На, парти, парти или при нея, нея. Той направи го каза. Айде, sad face. И на то сме стана тъпо. Време за малко изстрели, бум, и първата ми я хвана, тръгваме много лошо. О, защо съм сам срещу двама? Ми аз трябва да вкарам отдалече, нали? Или не знам. Как ще вкарам? А, е така по-става. Добре. Не! О, боже! Пропилях си точките! Аз няма да го взема това и за бронз. Гледай, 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 аз съм пълен провал. Значи на това съм пълен провал. О, боже, боже. Айде като на матча. Сега пък няма да оцели вратата. Добре, добре, че на матча поне оцели. Бум. Кво става, бе? Не мога да вкарам. Разкари се, бе, вратар. Ето, бе, шут, шут, шут. И отбих го тоя. Бум. Бум. И вкарах една. Браво, на куково лято. И тая няма да влезе. Добре, добре, играй, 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 играй. Топката не излязла.
Аре да... А! Ето. Фо има засади? Това не го знаех. Бум! 2000? What the fuck? Взех го за си. Ужас. Започваме с втората тренировка, която много е с центрирания и ще бъде доста по-трудна. Тук ще се изложим. Усещам как ще се изложим. Но ще дам всичко от себе си. Какво да се прави? Ето го центрирането. Бум! Е, аз шутвам, ама... Ето сега, това трябва да е гол! Еле! Добре, то това ако не беше гол, аз сега не знам как ще вкарам. Няма да вкарвам. Ще я подам пък. Айде, поеми я, бе! Та! Чак спарал такъв. Виси косата. Защо ми трябваше да стрелям така, не знам. Така, подавам! Подавам! Айде! Ама никой не ми идва, бе. Не искам да я центрирам, защото така ще стане по-трудно. Ето така. И сега този, кой ми я иска, има засада. О, тия засади. Опа. Излагах ли та? Добре, да ето стрелям и да видиме. Няма да вкарам, браво. Започваме с втората тренировка, която е центрирания. О! Реших да играя с къс пас и взех, че карах. Сега центрирането. Оу! Той направо от кръка му я взе. Браво. Ще ми дойдеш. Айде, моето момче. Айде! Бум! Е, не трябваше да я чистиш. Ще игра на къс отново. Бум! И втори гол. 2500. Центрирам. Ще има ли с глава? Да, но не оцелих вратата. Трябва да я центрирам тука. Че моите нещо... Не ми харесват. Ех. Пак няма да направя много добра тренировка тука. Ще... Ама чакайте! Той като ми беше в краката. Какво като той я изби? Тук трябваше да си я бия сам. 3000 нещо. Еми, така май ще свършим, нали? Чай са, игра на къста! Стрелям, излагах вратаря. 4600, взехме го зей. Супер! Let's go, party, party! Дани Уилямс. I just found out I've got a half sister, which is crazy. Like, actually, yeah, she's a good kid, tough, determined. She plays too. Nice. That doesn't sound so bad. It's nice. She's actually playing right now. US women's national team. USA v Germany. Friendly. She's 16. Tana, she's nice. What? 16. On the senior team. She's the real deal. What are you doing here? Айде, идвай! Айде! USA v Germany. Marozan, Pop, Press, Morgan, Anta. Амин. Хайде! Дай газ, дай газ! Бързо! She scores.
Давайте, бързо, бързо, бързо. Аз ще играя! Като момиче? What? Is that real? Алеле, мале. Хайде, набирай, леле! Тай като зебричка. Мале, за малко да вкара. Браво, бе! Ау, тука как щеше да ми тукне този гол. Отличен пас! И след това пропуснах. Damn, защо? Не, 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 не. Изчезни от тук, изчезни от тук, изчезни от тук. Еба си гола ми вкараха. Еми, загубихме с 3 на 0, не успях да направя абсолютно нищо, какво да направя. Той ме беше сложил дясно, аз опитвах само натам да подавам, ама... Той ме е сложил чак в публиката, така че да не мога да ме видят играчите. Малко не ми прича на 16 годишна, ама... Пак само за храна мисли. Сега, ако не дойде бащата... Не му е смешно, май. Я да видим сега какво се случило. Хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бричагяхте. Бай-бай!